имало едно време една малка баба Яга. Премиера на спектакъла «Малката баба Яга» от Отфред Пройслер ще се състои утре от 18 часа в Кукления театър. Режисер на постановката е Даниела Христова. Сценографията е поверена на Христина Стоилова, а музиката е на утвърдения композитор Пламен Мирчев Мирона. С куклите и декора са ангажирани Елисавета Качулева, Димитър Митев и Йордан Минчев. Куклите ще бъдат водени от Ренета Николова, Бистра Боева и Мирослава Демирева. Общо 6 нови заглавия са предвидени в афиша на Държавен куклен театър Дора Габев Добрич за 2015 година. Сред тях са «Къде отиваш, конче?», «Пеещото дърво», което се очаква на сцена през май, и «Приказка за 101». Последното представление може да се появи и под заглавието «Жива вода». То е предназначено за възрастни и режисьор ще бъде Красимир Ранков, съобщи директорът на театъра Петър Петков. Той сподели, че 2014 година е била върхова с 300 представления и около 28 000 зрители и че е оптимистично настроен за този сезон. Много години не бяхме стигали бройката от 300 представления за една календарна година, за един сезон. Миналата година успяхме да постигнем тази бройка. Респективно имаме някъде около 28 000 зрители, което също е доста сериозна цифра. Обслужваме и Силистра. Във Варна ходим редовно. Имаме договор с един от моловете и по детски градини, по училища и така, и ЕБСИ. Това доста обекти. Разширяваме непрекъснато. Тази година сме набелязвали други